Здравейте, приятели, аз съм Бомбата. Здравейте, приятели, аз съм Бомбата ВГ. Днеска се съм в една малко забравена поредица. Искам да кажа са класа в клан, защо няма клипове. Моби се нещо ми спира. Ама то скип, ако парни беко гледа, се помоля един от неговите клипове да покаже моето новото село старото. Не знам. Обаче, ще видим какво ми се пада. Имаме доста нови неща. Пари, мани. Но. Искате повече хора, да не е нещо готино. Да не е нещо повторка. Мисля, че това го няма. Да, няма го. Малко лаги. Не малко. За да покажа какви нови герои имам. Ето. Преди имах само супер гъръл. Ето. Това малко бърках. И да. И въобще това е... Имам два нови кинефа, които са много добри. Но такова... Такива такота. Не благодаря. Давайте на купона, плащайте ми повече. Хора, аз тук за тях, какво да кажа? На класа в клан, всяко известно време някакви клипове, се явам с това. На класа реал я изтрих. Що ми писна от хакери. Мани. Добре, аз спра малко на пауза, докато не дойде някой извънземно. Добре, преди се 2000 години дойде едно извънземно. Не са едно. Пайн. Не, fuck you. При тях се много не работи. Омани. При тях много пустата не работи. Омани. Сега се хубаво, ако вие ще... Господине, много хубаво, ако вие ще тръгнете. Да. Опа, време е за малък хил. Хилване. Ня. Аз го ползвам хил играч феновете. И не за друго. И без вами кефи меча. И без вами отбор от момчета. Я. О. Давай. Победата беше моя. Дявам, оправи се. Дойде на един комикс. Найс. Да. Да, ето я. Той обича малко на Валкириня. Вижте, аз не съм знал, че има това на илюминация, бе. Триъгълника тук. Да, той е триъгълник. Добре, приятели, аз бях Бомбата БГ. Лайк и сабскрайб. Очаквайте следващото видео.